Започваме с Магда, така ли? Да. Ако толкова представяте сега не сте разбрали, аз съм Магда Цочева, може би сега си казах името все пак. И съм основател и преподавател в Магда Академия. Мислих си между другото да почва това представяне по съвсем различен начин, но ще върна малко лентата назад, особено поради факта, че тук съм с колегите от Накама. Всъщност аз също бях част от Накама преди време и бях част от организацията на Ани Венчър. И преди да се случи това, отидах на един фестивал, където от ранните издания на Ани Венчър, където си продадах един мой комикс. И това беше най-якото усещане на света. Аз съм нарисувала нещо, напечатала съм го, някой си го е купил. Ей! И си казах, че всеки човек, който прави комикс, трябва да има възможност да изпита това усещане. И когато започнахме да правим с Накама Ани Венчър, аз казах, хора, трябва да имаме алея на талантите ни, някъде където художниците си показват нещата. Това се случи, появиха се тези хора, появиха се ни страхотни алея на талантите се случиха. И след това си казах, да, ама това е много хубаво, но обаче за да се има алея на талантите, трябва да има и таланти. Тоест трябва да има. Не, че тогава имаше лоши автори, но ни трябваха още доста автори. И в този момент, някъде към 2011 година, аз си казах, трябва да има повече български автори на комикси. Защото в контекста на това, което днес си говорим за българските комикси, едно от много важните неща да се случват тези работи. Не само публиката, не само събитията, но все пак някои от тези комикси трябва да ги рисува, някой трябва да ги произвежда. И затова реших, че ще започна един курс за рисуване на комикси с ясната представа, че аз самата може би нямам толкова много опит, но това, което исках да направя най-вече и което остана и до този момент с Манга Академия, всъщност е, че исках да заразя хората с ентусиазъм, защото смятах, че това им липсва. Смятах, че им липсва смелост да повярват, че те могат да нарисуват нещо, да си го напечатат в копирния център, да му сложат един телбот и да отидат някъде и да кажат, това струва 2 лева, аз ще го продавам. Надявам се за повече пари да го продават. това е което аз правя с Манга Академия. Моята философия като преподавател там е, искам хората да обичат комикса, искам хората да разбират комиксите, да разбират как работят. Искам да открият нови хоризонти, да открият нови комикси, за които те не са подозирали. Защото най-често хората, които идват при мен, понеже все пак се казва Манга Академия, въпреки че рисуваме във всички, повярвайте ми, във всички стилове, тук отзад минават разни картинки, които не са съвсем типична манга. Много от хората, които идват, харесват манга и харесват много-много определен тип манга. И... не мисля. И аз много се радвам, когато успявам да ви покажа различни неща. Защото смятам, че в днешно време интернет изобилства от туториали, от уроци, от места, където човек може да се научи да рисува. Е така се рисува око, е така се рисува ръка. Но никой не ти казва как работи това нещо. Никой не ти казва защо се рисува така. И това е основната цяло на Манга Академия, да създадех такива хора, които разбират и обичат комиксите и които после с тези знания могат сами да намерят своя път, сами да погледнат този туториал и да разберат какво им трябва от него, какво да си вземат. Много важно е за мен в цялата тази работа да има много екипност. Много от цимите ще видите, че правим разни неща, които ни приличат на рисуване на комикси. Това не е случайно. Смятам, че цялото нещо с рисуването трябва да е забавно, цялото нещо с ученето трябва да е забавно, трябва да е не просто да се излива някаква информация в сунията, в главата, нали? Това е композиция, така се прави, нали? Не, че не правим и тази част, но ми се струва, че повече практически неща, повече забавни преживявания съм ключа към едно истинско образование. И както виждате от нашите снимки, учениците ни, част, които са в залата в момента, част от тяхната програма включва всъщност да нарисуват някакви неща, да си ги подготвят, да си ги напечатат, да ги направят на комикси, стикери, значки, на каквото решат. И
заедно ходим по разни фестивали от типа на Invention, където те застават за щанда и казват, това е моята работа, искам да ти я продам, искаш и да я прочетеш. Което искам да ви кажа, че е изключително, изключително трудно понякога за един автор да застане зад работата си лично, с лице към човека, който я оценява и да му каже, това е моята работа. Също е по-трудно, отколкото си мислите, и смятам, че това е един много важен елемент от пътя на един художник и затова всъщност доста държа то да присъства в манга академията. И не на последно място, курсовете са само наживо, защото смятам, че хората, които рисуват комикси, трябва да се познават и трябва да си помагат и много искам хората, които идват при мен, да поддържат връзки, да си помагат, да правят заедно неща, да правят заедно проекти и да знаят, че има други хора като тях, не се чувстват сами изолирани. Първо това е Манга Академия. Набързо. Добре, аз съм Савов на Кама. Малко светлина да хвърля какво е това животно всъщност. Накама означава приятел, приятелски кръг. И това всъщност беше избрано да е името на първата организация, занимаваща се с модерна традиционна култура. А именно защото искаме да развиваме приятелския дух към традиционната и модерната японска култура. Естествено не съм запомнил всичко, защото правим страшно много неща. Миналата година, примерно, беше 11-то събитие, 11-ти фестивал. Aniventure, който е за фестивал за модерна и традиционна японска култура, включва и други неща в себе си, разбира се. То почна съвсем скромно, между другото. Ако знаех, че толкова назад ще се отнесем, ще ях и снимки да сложа, но почна 2006 година, където бяха само стотина души. Имаше неща, които бяха нарисувани на място, на хвърчащи листа, тениски. И постепенно това се разви. Съответно в момента трябва да кажа, че Aniventure трудно може да се побере в доста от залите в София. Затова и тази година сме отново в Интерекспо център. Другото, което се случва, че тесните отношения на Накама допринесоха за това да повечето от събитията да са под егидата на японското посолство, Aniventure да е част от японските дни на културата, които се провеждат ежегодно. Другото нещо, което правим, тъй като ние сме национална организация, се стараем да развиваме и събитията, поне да подпомагаме и в другите части на България. И съответно правим по-малки събития, присъстваме там, като в Бункасана, Велико Търново, по-малки събития, Габрово, Варна, Бургас, също сме били, Пловдив. Другото, което правим всъщност и Манга Академията беше част от това, в началото поне и други въркшопи. Ежегодно се опитваме да правим, разбира се, различни работилнички на тема манги, правене на други неща интересни на феновете на японската култура. И съответно продължаваме с това. Но това е в общи линии. Като Aniventure може би е мястото, където най-така се събират хората с интерес към рисуването и към правенето на комикси и манги. Имате и манга конкурс, да. Което е доста важна част и изворбичка, такива прекрасни неща. Между другото, искам само да много бързо да допълня, че това с Aniventure, когато е насочен конкретно към мангата, все пак света е най-големите комикс събития и всъщност целият този манга бум в България, мисля, че доста помогна на това комиксите да излезат наяве. Ами да, всъщност, наистина как изпуснах, понеже върват зад мене, всяка година има, мисля, че по 4 се класират от комикс, 3-4 от кандидатствалите и ги издаваме в малки книжки, както има и фенфикове, отново към японската тематика най-вече, които може да видите отпред също на щанда. И другото, което е на място, също има конкурс за рисуване, където повечето неща, които правят, са именно в японски стил, така да се каже. Заповядайте за въпроси, ако имате. Добре.
На мен ми е интересно, че тази година Anyventure е Comic-Con. Ако може да кажеш нещо за това. Anyventure не е Comic-Con. Anyventure е заедно с Comic-Con. Това разделение е доста... Не знам, хем е важно, хем всъщност е част от нещата, които се случват на Anyventure. Тъй като в последно време западното влияние в Anyventure се позасили. И като косплей, и понякога в самите конкурси, понеже Ubisoft организираха някои от тях, се засили и западния мотив. Благодарение на филмите, които издаваха Marvel, Disney, също така западния стил присъствие, доста се засили. И това е причината, че съвсем естествено България, тъй като тези неща навлязоха и станаха една немалка част от нещата, които хората искат да направят на това събитие, Comic-Con се появи и какво по-подходящо да бъде заедно с Anyventure. Реално погледнато в момента не мисля, че има някакъв друг начин Comic-Con да съществува отделно от Anyventure. И тези две събития събират на едно място всичко любимо на феновете, тъй като каквото и да казваме за феновете, те не са тясно специализирани само в западното или в източното, те харесват едно от тук и едно от там, така да се кажем. Аз имам един въпрос за Anyventure. Не знам, аз помня, че на някои от тези събития, когато аз съм присъствала, има лектори, хора, които говорят за косплей от други държави и всеки такива неща, но не се сещам, може и да пропускам, или да не съм била там, но не се сещам да има лектори за комикс артисти и манга артисти или например някой аниматор. И се чудех, защото става все по-голямо и по-голямо, дали има някакъв шанс в бъдещето да покани някой така известен велик да ни поговори малко. Това всъщност вече се случи. Предполагам, че и в бъдеще ще се случва. Не се сещам точно за името му на художника, Алекс Малеев, който направи Железния човек в тематиката на руски, не съм много сигурен, комунизъм стил. Един от, така да се каже, новите истории за Железния човек, преобразен какво би било, ако се развива този герой в Русия. И също така има на малката ни сцена някои лекции, които засягат мангата и рисуването. Те се случват от време на време, но наистина признавам, че не са приоритет, защото хората понякога искат да споделят нещо друго за Япония и Изтока. Там има 4 въпроси. Аз искам да се върна пак към Comic-Con. Спомена, че на този етап Comic-Con няма как да бъде отделен от Anyventure, а наблюдавах тенденциите, мисля, че в някакво близко или не чак толкова близко бъдеще, това нещо ще бъде възможно. Тоест, да имаме Comic-Con, който си е само Comic-Con. И който, да не казвам, да се конкурира с тия в другите държави, но поне да ги наподобява. Ами, искрено се надявам, Comic-Con наистина конкурира тези, които са в другите държави. Причината да смятам, че Comic-Con и Anyventure е нещо, което е хубаво да си останат заедно и да се развиват, дали като отделни брандове или поне се случват на един и същи терен, е защото хората, които правят Anyventure, го правят от вече 12-та година. И те са си специализирани в това и колкото да е почнал любителски, то това си е в техния дух. И хората, наистина, които имат интерес към Comic-Con-а, ако го направят отделно, поне според мен, може да изгубят част от публиката. И затова го виждам заедно. Според мен няма причина са отделно. Мерси. Между другото, в допълнение, аз понеже съм ходила на други, на румънския Comic-Con, а някой друг. За Comic-Con не мога да говоря много, но другите събития, насочени към японската култура, искам да ви кажа, че това е едно от най-добрите. Не го казвам, защото е нашето, нали? Трябва да си пазим нашето. Просто наистина като богатство на програмата и като организация, това е едно от най-добрите събития. Въпрос е?
Отказаха ли се? Не се срамувайте. Не съм се дали точно въпрос, но искам да поговорите, ако можете да се намалко за преведените манги на български. И всъщност как това се отразява на... Тъй като на българския петак се появиха манги в последните години. И това, вие имате ли връзка с това нещо или как това се отразява в полето и прочие? Мисля, че в България се наблюдаваше същото нещо, за което споменах в лекцията, че всъщност появиха се едни сериали по телевизията, които запалиха хората. Появиха се това, което е много важно и за което, примерно, издателство като Пурко са много важни, е, че всичките неща тръгват наистина от по-малките деца. И една по-млада аудитория се запали през телевизията по японски сериали и след което се появиха издателства, които издадаха и съответните комикси. И според мен цялото, целият процес заедно, понеже го разглеждам, въпреки че от различни хора и са различни продукти, като един цял процес, цялото това нещо доста подпомогна това да се появят повече почитатели на комикси. От моя гледна точка, може би гледам само този сегмент, но в сравнение с това, понеже следа наистина развитието на Ани Венчер още от самото начало, количеството хора, които идват и възрастовата група, на хората, които идват, възрастта все повече пада и все повече хора всъщност идват запалени от тези телевизионни сериали, от издадените към тях комикси. Не мога да кажа колко са успешни, не съм питала издателствата, но продължава да се издават, се надявам да имат някакъв успех. Мисля, че е позитивно по цяло влиянието. Аз нямам общо в тях, не знам на кава дали има нещо общо, освен че са партньори с съответното издателство, но... Приятел на Кама мисля, че по-скоро не, но тъй като този кръг, който прави Ани Венчер е разнообразно специализиран, част от хората, като не знам ако сте чували Слави, превежда част от комикс, от мангите. Той с тях се занимава отчасти, като и разпространени. Лично като поглед, поне според мене, манга отдавна имаше, тя просто не се превеждаше и може би наистина с засилването на това, което се пуска по телевизията и кината, започва да се показва повече по по-големите книжарници. Преди имаше само един магазин за това, ако не бъркам Мартлайн, беше в центъра на София, но постепенно се разрасна и навсякъде по мрежата вече могат да се намерят манги и различни комикси с големите заглавия, присъстващи почти на всеки рафт. Нещо да ще кажа, искам да чуем нашия модератор все пак. Да, искам да попитам и двама ви следното. Първо за Манга Академията ми е интересно, тъй като нямат доста хора през вас явно. Остава ли някакъв архив? Остава ли нещо от това текучество, някаква седна библиотека поне да има или... Да, нещо, което може да се запази за след това. Остава ли за това, или бяха правят и тиражи малки, които се продават нещо, остава ли при вас? Да. Докато работи на ученици. Да. Много е смешно, защото сега сутри си говорихме за тази тема. Да, остават задължително, ако нещо като книжка се издаде, задължително аз имам една бройка си. Обикновено си я купувам, защото трябва да се подкрепят авторите. Имам бройки на книжките, имам бройки на някои от по-древните продукти, като картички и всякакви такива дребновики. Също така се опитвам да правя някакъв архив с нещата, които се правят на място и които всеки си отнася после вкъщи и изчезват. И за мен е много тъжно, но да, имам скромен архив от такива неща. Има две книжки, които са отвън в... Само че са на най-долния ред на щанчето. Могат да бъдат разгледани. Но да, отговор е да. Исках да питам и нещо за Ани Венчер. Аз от 3 години посещавам заради сина. Преди това не бях ходил и забелязвам ли увеличаващото количество хора и събития остава. Но просто беше интересно дали на Кама има, освен отношение към такъв тип ивенти,
и някакъв интерес към издателски бизнес. Просто е едно да се продуцира такива неща, създаване на клубове и така нататък. И аз мисля, Ано, ти можеш ли да отговориш по-подробно? Ами, не съм съвсем сигурна, честно казвам, защото аз вече така, не съм толкова в организацията, но сега не съм сигурна в момента ти ще кажеш какво е състоянието, но когато Кама започна, то беше много любителско, нали? Буквално се събрахме и искам да кажа това на всички автори, да го чуят добре. Всичко, всяко велико нещо става с трима човека, които се събират в един хол и казват, ай да правим нещо. Така че всичко започна много любителско и аз, макар че в момента е много професионално, не съм сигурна дали имат финансовия капацитет да бъдат издателство. Но издават тези победители, които помага конкурса, се издават в едни книжки и това е тяхната издателска дейност за сега, ако има някаква друга, за която не знам. Ами, мисля, че все още сме по-тясно специализирани и насочени към събитията Anyventure и Anyplay, както и подкрепянето на по-малки събития и присъствие в тях. Само по себе си издателската дейност, както повечето сигурно са видели, прочели по интернет, е нещо сложно. Така че за момента поне не сме се събирали в хола да го обсъждаме, но да, смятаме, че мангите, които събираме като участие от конкурса, за сега е едно достатъчно нещо, което да правим като крайен продукт. Аз имам още един въпрос към Ани. А вие мислите ли си за издателска? Да, мисля си. Супер! Един, двама, трима, четвъртия човек от Манга Академия май изчезна. Искам да направя, обявявам публично, сборник с работа не искам да казвам ученици, винаги звучи толкова институционално някакси, на курсисти от Манга Академия, обаче те трябва да си седнат и да си нарисуват комиксите. Тоест имам много доброто желание, но тук наистина опираме до едни проблеми, които са свързани с това, че наистина комиксите са нещо, което повечето хора в България практикуват като странично занимание. И ние се смеем, нали, аз за курсистите и така нататък, но това е нещо, което и те правят като странично занимание, от което много често всички тези хора не получават някакви приходи. Затова е доста трудно. Но да, аз много си мечтая някой ден да правя такива неща. Стига да има достатъчно добри и отдадени автори, които да правят съответните комикси, за да мога да ги публикуваме. Да, едно публикуването е едно нещо. Аз имам въпрос, мисля, че сме го обсъждали преди, но все пак може да искаш малко за разпространяването на комиксите в България. Защото когато всички се гледат на Луто или One Piece и всички знаят, това е известно яко и излезе мангата, но български много ясно, че си я купат, защото я харесват, обаче представено за авторски работи, на хора, които сега започват да се занимават с комикси, е много сложно. И мисля, че това трябва по някакъв начин да се разработи или да се, не знам, да се измисли, защото има много потенциал, само трябва да седнат трима човека в един хол и да кажат, трябва да измислим нещо. Да. Нека да започнем. Да. Тази година ми се иска да работя отново с Накамо и с Anyventure, за това да направим Алеята на талантите малко по-популярна. И ми се иска да направим някаква вълна, като моя идея, нали? От агитация, моля, обърнете внимание, купете си нещо от български автор, защото е важно. Но просто трябват хора с идеи и тези идеи да се реализират. Трябва да правим такива неща, колкото и да са малки. Действително това с разпространението е почти абсурдно трудно. Истина е, че трябва да минат доста много известни комикси в магазина, така че те да станат популярни, че да може и някой авторски комикс да се вреди. Действително български комикси има, но комикси в България малко трудно има. Т.е. повечето български автори работят някакси основно за, за съжаление, за чужбина. Но, както виждате, няма някъде друга да няма да долети, няма някой друг да ни помогне, да ни спонсорира. Трябва сами да измислим нещо и предлагам гениалните идеи да почнат да се раждат, защото не знам, не ти отговорих на въпроса, но пак и нещо.
Давай да го мислим. Аз имам още един въпрос, който е свързан с самата работа в академията. Те се учат да рисуват и виждат самата практика да се правят нещата, но има ли и част от обучението, което е свързано с изграждане на самата история? Защото това е важно за всеки комикс. Да, всъщност почти всички части от правенето на един комик, както вижте дори продаването, се разглеждат. Историята също е доста важна част и тази година мисля, че имаме силно най-дългия период някога, с което се занимахме с история. Понякога имали сме гостувани от кинорежисьори и сценаристи, които също са разказвали тяхната гледна точка от анимационни режисьори. Но да, определено се отделя внимание на това, отделя се внимание на това, което казах, че е специфично за манга, което е как са наредени тези панели, как се чете това нещо, така че да се чете лесно. На чисто рисователните неща, разбира се. Да, отделя се и на това. Да, последен въпрос, ако има. Добре, трябва да преминаваме към следващия. 10 минути? Да, добре, значи 10 минути почивка и после преминаваме. Може ли да пуснете първо тяхната презентация? Няма. Окей, значи ние ще казваме. Айде. Добре, започваме следващата част и доколкото разбирам, започваме с Дага. Така че... То всичко почна с Дага. Да, това е така. Трети рот. Заповядайте. Както каза Иван, всъщност всичко почва с Дага. Може би кажа още на главата. Нашата задача тук е да представим, доколкото можем, сдружението, проектът Дага. 2010 година случайно стана така, че се срещнахме и се чухме с Пепи Станимиров по делови въпроси, той като арт-директор на Хемимонт, аз пък като управител на рекламна фирма и с широкоформатен печат, трябваше да се направят някакви пана за Хемимонт. Тогава се чухме и за първи път, може би от 92-а, от 90-те години. И така ми дойде изведнъж да направим една среща, която беше знаменателна среща. От мен събраха се повечето от останалите живи художници на списание Дага, Петри Станимиров, Евгений Йорданов, Сотир Гелев, Димо Спиянов, Валю Ангелов, Росен Манчев, беше и Жоро Беделев, който основател на бащата, така да се каже, на списание Дага. И беше една много хубава и трогателна среща, която бе последвана след това от ежемесечна среща на всяко 10-то число. Нашата група се събира малко по-редя и от тогава до сега се събираме на 6 човека. Да, 6 човека, така твърдото ядро, което решихме да основеме това сдружение, наречено проектът Дага. Като резултат на тази наша идея, не без гордост така мога да заявя, че се появиха и са на лице няколко събития, които до голяма степен подкрепят по-голямата ми идея, а тя е възраждането на българския комикс или вниманието към българския комикс да стане на едно по-високо ниво. Първото, което направихме, беше значи не, както каза Ана Сочева, не се събрахме в един хол, а на друга маса бяхме, нали? Но резултатът е на лице. Решихме да направим албума Там Дагата. Около името имаше дискусии, но в крайна сметка решихме така да го наречем, в който участваха 8 от художниците на
бившето на писание Дага. За нас беше доста така интересно как ще се подвлечна този албум. С трепет чакахме колко хора биха дошли на представянето на албума, който беше придружен със съответната изложба. И изненадата ни беше огромна, когато в 2012 година на 6 септември в галерията Altronics, Altronics Light, хората просто запушиха улицата, не можеха да минават автомобили, вътре беше пълно и дори имаше хора с наръч да ги под ръка за автографи и дори с писанията, които бяхме отпечатали. За момента бяха отпечатани 110-150 бройки, пресни ги бяха докарали от печатницата. С учудване разбрахме, че още на час и половина от началото на срещата бяха свършили. И за нас това беше голяма радост и общо преживяването беше чудесно. Нека да приключим на пекни. Значи се върна пак назад около тая среща, защото от 1992 година толкова ми беше омръзнало да рисувам комикси, че се бях зарекал и всъщност до 2010 година не бях рисувал изобщо комикси повече. И мислех, че няма да рисувам никога през живота си. Обаче човек не трябва да се зарича и никога да не казва никога, защото се случват изненади. Точно на тази среща беше, мисля, 10 септември. Да, спомената дата. Тогава с Сотир Гелев си говорихме и аз точно изтъквах тия мои приказки за комиксите, че как няма да рисувам и той каза, че няма да стане тая работа, защото обясни ми изобщо, че не съм прав и че имаме ангажимент, който сме поели още на времето, като сме започнали да работиме, да рисуваме комикси, без да го знаем тогава. Но че трябва да направим всичко възможно и то като се да възстановиме българския комикс. И тогава вече лека по лека се роди идеята да направим сдружение, като всъщност първата ни крачка беше да създадем секция комикс в Съюза на художниците, защото официално думата комикс до създаването на тази секция все още не беше въведена в България. Имаше разкази в картинки. С това, че направихме тази секция и то в Съюза на художниците, официално вече беше прието името комикс. И прието най-вече от гилдията на художниците, които така, в началото, особено по време на Тъга, с много неприятно чувство се отнасяха към комиксачиите. И така, направихме секция комикс, направихме една стегната програма, какво точно искаме да правим през годините за това сдружение, какви цели има. Една от целите беше и да направим национална изложба, която беше първа национална изложба пак в Съюза на художниците. Най-изненадващото беше, че в нея участваха страшно много хора. Ние мислехме, че ще са около 30-40 човека. А те бяха малко над 100. Може би един-двама над 100. Което и изключително много млади хора и много кадърни се появиха тогава. Ние с голяма част от тях поддържаме контакти непрекъснато от тогава насам. Сега тази година предстои да направим и втора национална изложба, която ще бъде София Комикс Експо, национално издание.
след националната изложба направихме София Comics Expo, което беше пък международна изложба. В нея участваха, мисля, че художници от 17 или 18 страни, някъде към 150 човека. От Штатите, от Франция, от Испания, и от Австралия. Да, много, много интересни художници, която също имаше голям успех. Нашата изложба, пътуваща над дъгата, с първото издание, първият албум над дъгата, обиколи повече от 10 големи града в България. Насякъде беше посрещната много така приятно. И така малко като пионерска дейност започнахме. Лека по лека нещата улягат. Започна да се говори повече за комиксите. Може би ние сме допринесли, но има много млади хора, които правят нещата някакси без много приказки и сещам се сега, визирам комиксер, просто много ги уважавам. А също и хората, които седат от двете ни страни. Сибила и Иван. И ние на тях разчитаме. И какво ще бъде? Последното нещо, което направихме, това е след втория албум на Антегата, направихме тази година един албум изненада за нашите фенове. Държахме го в тайна до последния момент. Една графична новела Ракел, която... много шантово нещо е. На нас ми беше много приятно. Искахме да правим нещо различно и нещо така, което да ни доставя изцяло удоволствие. Наистина така беше. Резултата определено ни изненада и нас. Се надявам, приятно да е изненадал и всички, които са го чели. Аз искам само да допълня и да подкрепя думата на Пепи, специално за първата национална изложба на българския комикс. За нас беше изненадващо и много радостно, наистина много радостно това, че участваха много млади хора, за които ние и не подозирахме. Всъщност всеки от нас има други задачи, други бизнес, така да се каже. И не бяхме наистина много навътре така в нещата на комикса около нас, но това, което показаха на младите автори, наистина беше много добро. Яна Цочева и Диана Нанева, и Рафаила Райкова, Тодор Христов, Тодор Илиев. Много са, то не могат всички да се изборят. Наистина. Наистина има и такива, които за... не за жалост, просто добре, че работят и за чужбина, но хубаво би било, ако може, с тези си работа, в крайна сметка, да могат да си изкарват хляба и тука с комикс. Нали, това би било най-голямата награда за всички нас. Нали? Много трудно. Да, много трудно е. Отново да повторя за предстоящата национална изложба. Ние сме пуснали в нашите акаунти на проекта Тъга, на комикс секцията към СБХ, художниците от писания Дъга, съобщение за националната изложба. През целия месец ноември на втория етаж ще бъде на залата в СБХ. Така че апелирам към всички да ни се бавят и да си подготвят нещата и да ги изпращат. Един също така голям плюс на това, че създадохме секция комикс към СБК, е това, че имаме възможност да ползваме и залите на тези хубави зали на Съюза на художниците.
Вие ако имате нещо въпроси... Да, по-скоро може би... Да, всъщност. Аз се отсредвах на време така, да мине и тази презентация, после глупо да ги задам въпросите, иначе ще се разкъси, може да изпуснем и времето. Запомнете си въпросите. Въпросите с да и не. И накрая... Информацията за кандидатстване в изложбата е достъпна във Facebook страницата, да, нали? Благодаря. Грозен ентертеймент. Тън-тън-тън! Значи, ние в Грозен ентертеймент не сме само за издаване на комикси. Ние сме още продуцентска къща. Какво беше? Център за обучения и всякакви там глупости. Но нет. Като цяло, Грозен ентертеймент започна след като бях направил един комикс. Да, чакай. Не трябва да го натисна това нещо, за да работи. Да, аз съм Иван Коритар. Здрасти. Да, всичко започна с този комикс, който вече бях завършил горе-долу, поне първия брой, и Сибила реши, че трябва да го издадем и затова създадохме Грозен ентертеймент. И за още една книга, която така не се издаде. Само ще предупредя, аз понеже съм егоист, тук съм качил само мои картинки. Накрая може би имам една-две, които не са мои. Това съм много без да го натискам. Да, тая година би трябвало да изкараме втория брой. Аз поне се надявам. Готов е, всичко му е завършено. И... Хората, уж някакви хора са чакали 6 години за това нещо. Но ето тук мога да ви покажа, че си е струвало да се чака, тъй като това е отпред дясно, страна. Ляво ли? Дясно, не? Ело у нас грамна ще даваме. По-грозно. Окей, ваше ляво. Е старата страница, която... е преправена сега специално за новия брой. Ето тази втората и изглежда по-добре. Да, през годините правихме много неща. Издавахме един комикс, който се казваше Джобен комикс, който беше доста забавен. Беше колекция от много художници с малки историки и за жалост вече не се продава никъде. Да. Да, тук ви показвам някакви страници от Зайците 2. Като цяло имаме много проекти, които, над които работим. Аз поне имам 5 или 6 комикса, които ще правя за Грозен. И някакви други, които не са за Грозен. Няма да ви казвам. Ще говоря за Грозен. Това е една шорт история, която може би ще излезне във втори брой на Джобен комикс, ако го издадем някога. Но е с някакви детективи. И това е нещо, което също правя за Грозен. Значи... Тук всички приказвате само за издателствата си. Аз не знам дали си приказвам изобщо за проекта. Е, издателствата. Да, окей. Та, тук историята е доста интересна, тъй като едно време нали, някой е казал еди кога си, еди кога, къде си някакъв майски пророк. Е казал, земята ще загине. И понеже насякъде из света се е разчуло това нещо, майите са решили да направят машина, която да унищожи света. И няколко зомбита май. Та-да. Като цяло е забавна история, нямам търпение да я завърша и мисля, че ще я пускам първоначално като онлайн комикс. За което ми се дразнят хора от Грозен ентертеймент.
Тук ви показвам процеса ми на работа. Първо започвам с сторибордове, които са ваше ляво, след това лейаута на страницата и накрая тушовете. Да. Преди малко ви говорих за Джобен комикс, който издавахме. Това е един от комиксите, които бяха в Джобен комикс и който най-вероятно ще излиза като два броя комикс, които са по там 60 страници. Поне по сценария е така, но аз обичам да слагам екстра страници, така че е възможно да стане и повече. За Грозен Ентертеймент да се върна. Значи, миналата година направихме едно реалити шоу, което беше Comics Box, което са издадени само два епизода и половина от тях. Просто така се получиха нещата, че останахме без монтажисти. В момента намерихме няколко и продължаваме да правим епизодите, където Пепи беше един от журитата и Сатанаско. И като цяло беше много готино, защото реално запознахме се с много млади хора, които искат да правят комикси и просто се виждаше желанието им за това нещо. Мен поне ме надъхаха. Пепи също. Дани, има надежда. Това, което ви показвам в момента, са всъщност страници, които бяха направени за проекта с пиратите, които аз кътнах и делитнах. И ги няма никъде, никой не може да ги използва, защото ще ги преправям изцяло. Имам само JPEG. Значи това е един много специален проект, който ще е от малки историйки, който щеше да е с баба Яга, но аз реших, че трябва да вкарам моята баба, баба Гизда, от село. И тя е вещица в гората. И ще има интересни историки. Като цяло това са неща, които съм правил, за да видя как ще стоят нещата. Това също е наша от история, която ще има. И стигнахме до не моите проекти. Значи, не знам дали знаете, но Пепи каза за една художничка Рафаила Райкова, на която издадохме книгата. Так би, нали, издадохме или миналата година? Аз вече забрах. Миналата година. Като цяло е много приятен комикс. Аз тук съм показал само две странички от него, тъй като не е мой, така че ли? Да. Но... И аз показах корицата и страницата. Цял е много интересен комикс, много готино е нарисуван. Това е другия ни комикс, как се казва? Господарите на Вселената. Който е нарисуван от Ники Попов, който също е много интересен. Той е с малки кратки истории с тези извънземни, които се опитват да се присвоят Земята, да стане тяхно да са господари. Нямам идея защо. Сигурност има по-добри планети от нашата, но ето тук може да видите три от страничките. Като цяло и този комикс е много интересен. И е примерно за деца от 6 нагоре. От 3 те не могат да четат късовата функция. Окей. Стигнахме до въпроса. Всъщност, ти искаш ли да кажеш нещо? Окей, ще започна с това, че ще се представя там с Сибила Коритарева. Това е Иван Коритарев. Аз си казах ли тук на това? Не, не го каза. Така е Иван Коритарев. Той е мой съпруг. И всъщност аз сега наблюдавайки си давам сметка как един художник си поднася презентацията и как съм се променила, нали, съвсем по друг начин. Ги мисля нещата повече организационно. Значи, това, което правим въпрос е всъщност да презентираме български арт в България и по света, колкото е възможно. И се опитвам последните години да засиля интереса към комисите, да подпомогна създаването на културна
среда, специално за комикси. И какви ли не проекти сме започнали, които реално да доведат до това, като примерно в момента следващата неделя предстои Comics Box Art Fest, той ще бъде в Маймонарника, ще се провежда от 11 до 10 вечерта, ще има 9 конкурса, които ще са за комикси, графити, рисунка, косплей, ще има създаване на анимационни герои, какво ли не можете да си проверите в интернет. Отделно заснехме реалити формата комикс художници миналото лято, което... Знам, че каза, аз ще ви помня само няколко неща. 12 пълнометражни епизода, които сега на 6 октомври подновяваме излъчването и вече ще бъдем напълно редовни. Всеки понеделник ще пускаме, понеделник или петък, трябва да говоря, ще пускаме новия епизод, докато успеете да изгледате всичките. Като формата е поднесен пак в международен вид, смисъл, че постарали сме с всичко да е много готино, да е, нали, супер заснето колкото може. С субтитри на английски е памата международна, доста засилих, когато стартирахме формата миналото лято, но по-силна сметка, че е много трудно от към монтаж, защото те са пълнометражни епизоди, а всъщност имахме 3-4 монтажисти. И не случайно големите телевизии, нали, успяват да са толкова дълго, те имат невероятни бюджети, но започнахме с нула бюджет всъщност, който нарасна до 80 000 лева. Няма да казвам откъде съм ги намирала, беше трудно. Но и това го преборихме. Има си победител формата. В него се включиха 16 комикс художници от България, като естествено финалистът получи награда 10 000 лева. Минаха през невероятни приключения, включително летяха с парапланери. Сте ли си ми издавала работи? Добре, ще кажа само това, няма да пускам повече разговори. Пепи го хвърлихме от една скала. Не, Пепи скочи с бързи. Стига да. Няма да кажа откъде скочи. Само може да кажем, че се надявахме в следващия ден да не пише, че Грозен е убил един от тези. Аз се притесних, че не съм викала ли нека превентивно, просто беше много страшно. Много се надявахме да оживеем. Жюрито беше страхотно. Петър Станомиров, Иван Коритарев и Даниел Юрданов, или по-популярен като Сатанасов. Те бяха супер страшни и мисля, че страшно много бяха и полезни за хората, които участваха в формата. И всъщност в момента вече се работи по няколко проекта, които да видят реализация и след този комикс формат. Другото е, че опитваме се да направим така, че комикса да стане нещо по-близко до хората и смятам до края на тази година да пуснем страшно много конкурси за комикси, така че следете какво правим. Има страшно много награди вече предвидени, не, и като да няма такава среда, в която се случват нещата. Работим в тази посока, сега и този фестивал, който организираме следващата неделя, всъщност той ще продължи в още 2 дни в следващата два уикенда. Просто следете какво правим, защото много се работи в тази посока. Грозно се и разраства освен това. Тази година минаха нас 100 стажанти за анимация, нали, през Грозен. Ще работим по пълнометражна 3D продукция, съвсем скоро започваме работа. Въобще опитваме се да правим нещата професионално. Финансирането е естествено много трудно. И аз често казвам, че моята работа в Грозен е да генерирам пари от въздуха. И всъщност по-малко съм и художник, но успявам и да рисувам плакат. Така. Аз ще пусна микрофона вече, публиката да задавам. Защото това ще има доста въпроси, сега ще дам... Сибила, кинозирай ми едно 50 хиляди лева. Само искам да допълня. Първо адмирирам дейността на Грозен Ентертеймент във всичките им начинания. Това показва, че това, за което се борим ние, има почва. Това започва. Да, но да е така. Искам само да допълня, че с работата на Сдружение Проектът Дъга са свързани няколко пак знаменателни, но тясно свързани с събития, за които пропуснах да спомена. Едното е кратка история на българския комикс на Антон Стайков, той е участник в проекта Дъга. И сме много горди с това нещо и че сме допринесли, надявам се, с нещо, за да излезе тази книга. Другото е филма, който предполагам, че ще успели вчера да видите повечето от вас. Тъга, разкази в картинки.
който е направен от Мария Николова и Сотирски Гелев, но има, разбира се, много тясна връзка с проекта Дъга. Освен това, станахме инициатори и основахме годишна национална награда за принос в българския комикс, която се връщва всяка година и вече нейните носители са, така да се каже, патриарха на българския комикс Любен Зидаров, Антон Стайков, Петър Станимиров. А миналата година дадохме наградата извън страната на Марко Стоянович. Само за малко да поясня. Това е двигателя на комикс фестивала в Лесковац. И тя се, той се казва Балканска смотра, младих стрип автора. Значи, това е един всеотдаден на делото човек, който е сценарист в същото време и по него и сценария има доста комикси, но той е мотора на този фестивал, на който ние вече за 6-та година може би присъстваме и заради това, че сключихме и един вид договор между Лесковац и София за съвместна работа в областта на комикса. Те бяха гости тук на София Комикс Експо. Сега на тази национална изложба или в рамките на втората национална изложба или София Комикс Експо национална селекция, надявам се силно той да дойде, за да представи и един съвместен проект между Лесковац и София. Марко Стоянович е сценарист на поредицата Вековници, която за 8-ма година излиза и този път албумът беше изцяло от български художници. И премиерата му на българска сцена ще бъде в рамките на националната изложба. Добре, а сега публиката. Аз имам няколко въпроса. Първият ми въпрос е към Иван. Ти имаш ли асистенти, когато правиш комиксите си? Защото едно е да правиш черно-бял комикс с малко сенки, такова, друго е твоето. И предполагам, че си е доста работа и към момента може би имаш нужда някаква помощ. Ще си задам един два въпроса, така ще ми. Другият ми въпрос е как Грозен започна, в смисъл препоръча в началото за отпечатването на хубави книжки с приковици, такова било сложно. И как и откъде сте намерили пари, и откъде е почнал, в смисъл това е препоръча, в смисъл генерираш пари от възрада, дали да скажи тайната. Третият ми въпрос е към всички. Бе го задала и на предишната лекция, обаче моя не се получи конкретно разговор. Какво мислите, че трябва, като говорим за комикса, като някакъв начин да се промоцират или да се негативно да се обсъждат някакви неща? В смисъл, идеята е влиянието на комикса върху обществото и според вас какво трябва, какви социални теми трябва да засяга комикса, ако ще трябва да засяга някакви реални социални теми в България, какви те трябва да бъдат, за да, за някакъв просперитет, да правим някакви неща с обществото си. Аз ми пръстах. Окей. Първият въпрос, сам си ги правя нещата, както и Дани си ги прави сам. Няколко пъти съм се опитвал да се доверя на някакви други хора да ми правят нещата и просто виждам, че ако не си го направя сам, няма да стане това, което аз искам. Опитах се да науча синът ми да оцветява, но той, понеже е на 9 години, не иска, въпреки че му предлагах и пари. Едва го накарах за 4 години да ми нарисува веднъж героя Пешо в Зайците. И пак беше свързано с пари, платих му 2 лева, той е примерен в момента. В момента, примерно, работя за една фирма Sideshow Collectibles в Щатите, където отново изцяло сам си правя комиксите. Може би някой друг ще ми слага балоните, но аз по принцип си ги слагам още в началото, преди да съм почнал да правя страниците, така че най-вероятно просто ще използват текст, как съм го сложил. Не, да. Не. Ма
Аз съм на месечна заплата преди, така че. А иначе как се намират пари? По принцип си бяхме намерили човек, който бизнес ангел, който ни помогна с една част от парите. Другата част все още е изплащана. Но не съжалявам за нищо, така че всичко е окей. За третия въпрос, не си спомням какъв беше. Теми, които да се създава комисията? Ми не знам. Аз по принцип просто хващам, рисувам нещо и ако ми хареса като идея, почвам да измислям комикса за него. Нямам някакви специални теми. Това с баба Гизда ще ми е забавно да се прави, но от там нататък. Пепи, кажи нещо. Аз особено така ме впечатли последния въпрос. Аз мисля, че все още нямаме истински комикс в България. Много, много трудно е на всички, които се опитват да издават комикси. Те много добре знаят, че ако нямаш някаква друга работа, ти изобщо не можеш да съществуваш като, изцяло като комикс художник, само с това да се занимаваш. Това просто е един лукс, който много малко хора могат да си позволят. Трябва да от някъде да се препитават, за да им остава време да си правят удоволствието с комикси. Това е тъжната истина. Ще ти дам. Това са моите наблюдения. Като издателство аз мисля, че единственото издателство, което аз познавам, което печати комикси в България, така както горе-долу трябва да бъде, мисля, че Artline имат някаква продукция. Не се сещам за друго издателство, което може да се каже, че издава комикси. А пък за такива мечти, които имат по-голямата част от старите фенове на списания, така, нали, да почнат да излиза подобно списание, това е пълен абсурд и е абсолютно невъзможно. Списание като така да излезе отново. Просто не може да се случи такова нещо повече. Така че какво и кого можем да възпитаваме ние с комиксите, които правиме, като ги правиме толкова рядко, че на година надали излизат 5-6 български книжки изобщо. Тук да допълня само, понеже въпросът беше за темите на комикса. Нали? Комикс е един универсален език, така че всяка една тема би могла да бъде предмет на разработка в вид на комикс. Било то в областта на образование, на здравеопазване, на спорт, на театър, какво ли не още. Бих добавил още, че всъщност някъде в по-белите държави комикса също е и въпрос на държавна политика. И така че по тази линия имат и достатъчно добри субсидии, така че да може да авторите да могат да насочат своя креатив достатъчно свободно и да разкрият таланта си. Така че всякакви теми според мен са допустими. Да, не са. Просто... Не, кои са допустими, а кои са подходящи за нашата България. А всички са подходящи. Манга, хентай, всичко. Аз ще говоря в обратния ред, за темите. Според мен само художник, който прави комикси, може най-лесно, нали, да обясни процеса какъв е, то абсолютно егоистично. Художникът си взима молима и си казва, окей, какво ще правя сега, искам нещо, което ми носе на мен някакво приятно, нали, усещане. Сяда и действа. Няма такива общи социални, нали, теми, на които, нали, да се посвети. Това са по-скоро, само жена може да, нали, с такава цел да се направи комикс. Няма. Тук си върна за абсолютен творчески егоизъм, който в крайна сметка довежда до някакви готини неща, на които се казва, че по-голяма група хора всъщност такива е много. Относно финансирането на такива проекти, това наистина е нещо трудно, защото ако искаш да го направиш качествено, то ще трябва много пари. Значи специално комисите на Грозен, примерно, са... Не издавайте детайли.
глупости. Напротив, аз всеки, който иска да финансира комикс, може да ми се обади въпроса, че ще му отделя достатъчно време да му обясня всички възможни начини за финансиране на такъв проект. Който иска да финансира. Който иска да финансира комикс, да си заде книгата или да направи проект. Какъв проблем няма? Що са? Значи първо може да се направи Kickstarter кампания, това е краудфандинг. Тоест, тълпата от хора подпомага случването на един творчески проект. Трябва ти $10,000, примерно, казваш, аз ще правя филм или нещо друго, дайте ми пари. В замяна ти даваш благини на хората, които след като реализираш проекта си, реално им ги изпращаш. Тоест хората помагат с парички, кой с $5, кой с $1, друг с повече. И в последствие, след като си готов вече с нещото, примерно книга, вече го изпращаш и нещата са окей. Okay. Друг начин, това е начин, по който не дължиш пари. Фонд Култура всяка пролет дават пари за всякакви творчески проекти. Може да се поинтересувате, това е пишете Фонд Култура и излиза програма The Beauty. Дават се пари до 20 000 лева. Тоест, ако човека ни действа, би могъл да вземе парички оттам. Има програма помощ за книгата. НДК също така дава пари за книги. Този месец ми пуснаха 1000 лева за да бия 2. Остава ни да съберем още 10 000 и ще издадем втората част. Така, да, между другото, колко струва една такава книга като Бяс? Бяс ни струваше 17 000 лева на български, английски и френски да изберем по 1000 броя. Това от нея наистина има и бизнес ангели. Това са хора, които срещу някакъв процент от фирмата ти или срещу някаква друга оговорка ти дават пари за бизнес, което е стартов капитал, който също така се води и рисков. Той може да отиде просто в кофата и до там. Нашия бизнес ангел специално е шефа на House Group в България. Те взеха Оскар тази година за технологични постижения в сферата на киното. Отделиха ни много пари, 68 000 лева. Ние решихме, първо бяхме решили да издадем арт в България с тях, но не го направихме. Посветихме ги на първата българска екшън филмка, издаването на Бяс. По-добрия избор. Последствие на ние достигнаха някакви пари, изтеглихме допълнително кредит. После се оказва, че когато внасяш екшън фигурка от чужбина, плащаш данъци твой би. И ми да, да, дойде и ние, защото сме художници, не сме се информирали за тия неща. Стоката седи на митницата, митницата иска 20% ДДС предварително, които ние не знаехме за това. Примерно производствената ти цена може да е, да кажем, на 50 000 долара, те ти искат 20% на нашата митница в София. Ние нямахме тия пари, изтеглихме нов кредит. Като изтеглим този кредит, там се топеше магазинаж в митница с допълнителна сума. И така, беше някакво безумно поредица да получи, откакто тръгнахме с Бяс. И на всеки перипети, но нещата са напълно възможни. И само последно да кажа, за 2018-та започва нов проект от сега, който е София Балканска столица на комикса. И това е, плана ми е 50 сгради в София да бъдат нарисувани с комикс страници. Защото, както Румен каза, трябва да има въпрос на национална политика, значи нашето правителство няма човек, който да явно се кефи на комикс и да има такива идеи, нали. Така да ние сме тука, какво ни пречи да си нарисуваме София, то ще си се... Културата за комикс сама ще си се появи, ти като се разложиш между комикс и сгради, естествено, че малко ще се поиска и комикс и да създаваш и да ги купуваш и така нататък. Така че, още има надежда, не е толкова негативно, просто нали едно по едно. Поколенията се сменят, всяко ново поколение носи нещо ново. Добре. За съжаление, сме пресочили 15 минути. Този панел беше много свободохотлив. И аз ще ги прекъснам. Според мен, че има много интересни въпроси към вас и надявам се хората после индивидуално задават тези питания. Мен ми се струва изключително полезно това, че има институционална част в СДХ вече като такава секция. И това, което Сибила каза за Kickstarter, доколкото знам, Рафаила така събрала част от парите за нейния комикс. Също е ефектен начин, така че ако се движи в двете посоки, институционално и от хората, може да има добър ефект. Добре, аз благодаря на панела този. И ще поставя сега вече индивидуалните участници в последната част. Да, да, да.
представи, може би от времето, когато повечето не са били родени. Може би преди 20 години. Това е една моя авантюра, но къде се сменя? Понеже нещата, които съм подбрал, са свързани с ситуацията на комиксите в България и това е нещо, с което започнах през 90-те години. Имахме оговорка за издаването на един комикс албум, който не беше чист комикс, ами беше... Просто решихме тогава, че средата не е подходяща за чист комикс, просто традициите в четенето на комикси, в разглеждането на комикси според издателите, с които говорихме, пък и лично според мене не предполагаха, че ще се приеме чист комикс така добре, както нещо съчетано с игри и ребуси. И всъщност това е нещо, което решихме да се спрем като формат книжка-игра с общ сюжет и игрите просто минават между страниците и тече сюжета. Това е нещо твърде старо за мен сега, когато си мислих все още, че разбирам всичко от комикси, докато ще стигнем накрая до по-нови неща, когато вече знам, че нищо не разбирам, но усещам свободата, че е доста по-голяма в момента. Тогава работех главно като 2D аниматор и това ми беше малко странична работа, но страшно се кефех. Както виждате, това са неща, които са доста в традицията на БД Франко Белш. Просто това е моят стил на работа и по този начин. Това са старите неща, които са излизали в продължението, така да се каже, на Дъга. 90-те години. Кога беше точно? 2000 след 2000, вече съм забравил кога. 2003-та ли? Еми и тогава. Това са моите неща, които исках да бъдат по някакъв начин свързани с ситуацията в България, с българска история, с нещо, което по хумористичен начин предполага прочита на историята. В никакъв случай не търсех някакви героики, някакви неща, които сега в момента виждам, че са доста напъплени и доста популярни. Това моето като поглед беше доста по-така лековато и имаше доста майтапи. Една грубичка децата прескачаха през различните епохи и това са черно-бели страници, които реших, че са по-подходящи сега за гледане. Те са в стила на тогавашната ситуация. Така, това е другия комикс, който, за съжаление, не претърпя много продължение. Това е, обаче аз лично проекта доста си го обичам и правих опити да си го продължа, след като Дъга спря да излиза, така или иначе. Това е изцяло на българска митология, пак собствен своеобразен прочит на нещата, с много вещици, въркулаци, змейове, горяни. И сега като ги гледам на голям екран, малко ме стряска, но това е положението. Плащат ме повече, отколкото ми трябва. Така, това са, бързо ще го минем, това са черно-бели страници, които са, както виждате, има доста мутри, доста неща, които бяха точно актуални през 90-те години и малко 2000 нататък. Това е третия ми комикс, който работих за... Какво стана с това? Връщам назад и... Да. Така. Добре, окей. Аз може би цъкам прекалено бързо. Ребусите са ми стара моя страст, така че след тази книжка, която така или иначе не претърпя, защото издателството междувременно фалира и всичко се разсъхна, но книжката е готова с първите неща, които ви показах, тези са за Дъга и пак много обичам да правя ребуси и там наистина ми правя с удоволствие, макар че
не винаги резултата е най-добрия. Така, това са пак моите исторически, така наречени, комикси, които доста се различават. Това са силуетни неща, които също много обичам да правя, после ще се справим директно на тях. Това са пак една книжка с български приказки, които трябваше също да излезе. Между другото, с които издатели до сега съм преговарял, нещо се е случило с тях, може би не носи добър късмет. Така че предупреждавам бъдещи издатели. Няма развитие. Просто този комикс почти беше завършен за тримата брати Ламията, който също беше с български мотиви. И просто много бих искал да има някакъв такъв вариант да се съчетават нещата. Комиксът да присъства доста така, български мотиви, пречупени през стилистиката на комикса и при мен специално през стилистиката на БД. Така, това са черно-бели неща, които ще ги минам бързичко, просто за информация няма представа какво време разполагам. Така, Питър Петър, това са някакви пак забежки, просто всичко, което съм избрал. Това е един стар проект, който смятах да го погреба, но съм го сложил, защото все още си го обичам и все още не знам. Мисля, че има някакви признаци на живот в него. Той е такава фентази историка, не е българска, но Акрицар и средновековие малко. Така, това са неща, които правих за конкурса през далечната 90 и някоя година, които са излизали в някои издания в Франция, мисля, че беше, да, Франция. Един комикс, който също е типичния стил, просто това ми е на сърцето като стилистика. Това е един проект, който в момента продължавам да работя по него. Това е сумрачните ми истории, които са изцяло от силуети и са с така, доста дарк хумор. До сега си съм направил няколко странички, които може би ще ги променям. Няма да са. Сега това са. Да. Това са по-малките ми неща, които са вече преди доста ивал в сравнение с другите за деца и в момента това по този начин може да се каже, че работя, когато казах, че вече смятам, че нищо не разбирам от комикс, но мога да си правя каквото искам. И вече БД стилистиката е малко загубена в сравнение с предишните ми неща. Както виждате, има доста ивал моменти. Това са до тук стигнахме и по-нататък как ще бъде. За сега комикси рисувам твърде рядко. Така че с удоволствие бих продължил някои проекти си, особено този с силуетите. Това са комикси, така да се каже, от една картинка. Само всичко е ясно. Просто няма нужда да се реди поредица от панели. Да. Това е накратко. Благодаря. Това беше Боб Кисовски. Ако някой не знае, да, а сега... А сега дам думата на Кринка Ди. Здравейте, преди всичко искам да се извиня за кашлицата ми. Аз съм Кринка Ди. Ако може да пуснем... Пусни ги просто на... Илюстрирам уеб-комиксът Принцип Сартър. Това го върша от... Вече ще станат 3-4 години, нещо подобно. Аз съм един от тези лоши хора, за които се говоря цял ден, които работят изцяло за чуждестранния пазар. Нямам нищо издавано в България, не съм
планирал да издавам нещо в България. Комикса, както виждате, със сигурност е насочен към възрастна аудитория. Има кръв, има голота. Честно казано, ако не беше приличното присъствие на американци в публиката ни, най-вероятно ще има още повече голота. Но с автора сметнахме, че в един момент това ще изгони повече хора, отколкото ще ги привлече. Та решихме да сложим някакъв лимит. Комиксът е фентъзи история, развива се в вече съществуващ свят, от доста години насам даже съществуващ. Съответно, когато започнах да работя по него, вече имаше готова аудитория и хора, които биха го чели. Не знам доколко би ви било интересно за процеса, който се случва със създаването на комикса. Първоначално, за първата една година, хората, за които работя, фирмата, за която създавам комикса на практика, тъй като аз нямам никакви авторски права на това нещо, героите не са мои, илюстрациите принадлежат също така на фирмата, те издаваха комикса абсолютно на своя глава, плащаха ми моята... На мен ми се плащаше, плащаше се за... За реклама, за хостинга на сайта и така нататък. След първата година сайтът се поддържа от феновете чрез Patreon, който е сайт, не знам колко вас се запознат с него, при който създатели на книги, комикси, филми, видеота в YouTube и така нататък могат директно да получават месечни пари от феновете си. И поне за сега комиксът изцяло се поддържа по тази система. Нямаме нищо издадено физическо за сега, с изключение на ето тази книжка, която събира първите три глави, част от които виждате сред циклиращите се страници, има страници от тях. Книжката беше издадена най-вече като рекламен материал, следователно качеството на печата и на цвета не е нищо особено. Но има планове след издадането на следващата глава на комикса да бъде събран в вече качествено том, с твърди или смеки корици ще видим, и да бъде издаден, първо естествено изпратен на хората, които спонсорират комикса със своите пари всеки месец, и също така издаден за купуване от публиката. От тук нататък, ако някой има въпроси да... относно комикса, относно процеса, относно това, което аз правя, може да зададете, но аз лично нямам какво повече да казвам по въпроса. Поне на първа степен. Да, аз искам се извиня за това, че малко звучи като рад. Просто ми се наложи да пътувам много. Втори опит. Добре, наложим се да пътувам просто много последните два дни и се... Просто дихаме се просто. Идвам от Варна лит, където не се може да говоря много и сега ляко се сговорно говоря. Не е друго да това, просто бъсъм наистина. Казвам се Даниел, занимавам се с комикси от съвсем малък. Повечето хора, които се интересуват комикси в България, не знаят като Сатанасов и посоката, в която аз се движа по отношение на комиксите, е манга. Тоест, това е нещо, което най-много ме е завладяло и просто степента на, как да кажа, на агресия и на порнография вътре е нещо, което винаги ме е вълнувало. Затова просто съм тръгнал в тази посока. Ще може само да отворим в тази да. В общи линии съм набъркан във всички възможни български комикс проекти през годините и освен това се занимавам с много-много други неща. Папката Dragon Last. И понеже като повечето художници съм пълен мърляч по отношение на представяне на нещата си, затова малко трудно сега ще стане с представянето, плюс гласа, който имам. Това, което виждате в момента, е последното нещо, което се занимава встрани от всички други неща. Това не е основната ми работа, работя като концепт артист в Ubisoft, за да си изплащам дълговете към банките. Но реално това, което искам да правя, освен комиксите и концептите, защото малко или много са свързани тези неща. Отделно се занимавам с иллюстрация, с сториборд, с
2D анимация с най-различни неща, но моята страст остава в комиксите. Това, което виждате в момента е комикс, който пуснах на пазара преди една или две години. Работата върви бавно. Трябва да искам да сменям ляво ясно. Това, което виждате просто този комикс е нещо, което пуснах на пазара с много съмнение за успешното му така реализиране. Интересното е, че хората всъщност го харесаха много. Но и аз, като другите колеги, нали, художници на комикси, това, което всъщност ме спъна най-много в целият този процес, е разпространението. Има интерес към комикса в България и много талантливи автори. Проблема е наистина с стигането от производителя до клиентите. И затова, нали, просто тромовата система, по която просто тук се развиват нещата, е липсата на култура в Министерството на културата, нали, липсата въобще на... не се обръща внимание на никакъв сорт. Дейности, нали, комикса доскоро беше мръсна дума в България и заедно с по-старите и по-младите колеги се опитваме да направим така, че наистина да разберат хората за какво става въпрос реално. Сам по себе си комикса никога не е бил оценен тук в България. Аз съм имал конфликти с моите професори и с коли още не. Колеги художници са плюли до безкрай. Тая индустрия по света, нали, навсякъде по света това индустрия, при нас обаче не само е мръсна дума, ами не знам как да кажа нещо като проклятие или не знам да се занимаваш с комикси. Труда е огромен в тази сфера, както виждате, всяка страница е от много панели, всеки панел е отделна илюстрация, ако щете. И просто като труд, като време, много време отнема за мен самия да направя всички тия неща. В момента на пазара има около 4 броя, работя по петия. Хората ме притискат вече по всякакъв вид социални начини, там през мрежи с екстрасенсии, как и днес да завърша. Но наистина нямам време, защото трябва да се занимавам с много други неща. Опитвам се да го направя, но ми е малко трудно. Печелил съм доста награди с комиксите в България и в България. Даже мисля, че скоро спечелих с този комикс с още един. Наградата на българските фантасти. Съвсем случайно стана това, дори не знаех, че съществува такава награда. Та, освен като художник съм вече един писател, понеже сценарийца си лично мой. И посоката предимно, в която аз се движа, вече казах, нали, насочена е за по-големи хора, с подрастващи там мъже, да кажем, нали, предимно. На кориците съм сложил предупредителен знак 15+, защото в някои от изданията, в които съм участвал, като например новата дъга, в която бяхме заедно с Боб, там имаше, не знам, мога ли знаеш, но... Имаше не само дискусии, имаше и ни панели, едно чудо странно. Да, щяха да ми съдят за нещата, които бях направил в това списание, защото то малко или много беше сравнително детско списание. Изведнъж моите неща бяха изцяло кървище и червалъци и там каквото се сетите, нали, просто. Но пък интересното е, че хората го харесаха. Просто някои от родителите на по-малките читатели изразиха така, и с право според мен, нали, на времето, изразиха притеснение за това точно какво влияние имат моите неща върху техните деца. Но пък от друга страна тогава собственика ми каза давай и да ми съдят, каза аз ще се оправя. Така че ми даде просто карт бланш да правя каквото искам. И аз се възползвах максимално. Това, което се опитвам да правя едновременно, нали, с всички тия илюстрации, комикси, концепт-арт, анимация и всичко останало, малко ми идва нагорно. И както виждате, вече ми се отразява на здравето. Но го правя с голямо желание, с любов. Ако наистина ми харесват нещата, които виждам, може да си ги закупите от момичето там в ъгъла или в стелажите, отвън ги има също. И отделно за всеки от вас, не знам дали ще имам за всеки от вас, но имам един първият ми анимационен, така би го нарекал пълнометражен, макар и за 5 минутки на анимация, но първото ми режисерско така проявление в сферата на 2D анимацията. Така че всеки от вас, надявам се, стигна бройките, е подарък. Ако просто ви интересува, пак от момичето да може да ги вземе. Да, виждате, тук малко голоти се показаха, затова и не смея много да ви предлагам деца това произведение. Не знам точно какво да ви разкажа още за себе си. По отношение на комиксите в общи линии просто се бутам навсякъде, където мога. Изнасям вече сума ти лекция, затова нямам глас. Напоследък повече говоря, отколкото рисувам. Това също е една от причините да се забавя доста. И получих достатъчно награди и признания, за да си повярвам, че аз самия мога да правя това неща. И не се притеснявам да го натяквам, нали, когато стане някъде спор или нещо такова. Веднага шибвам през лицето някой с вече недоказаните си качества. Да, и представителя на Камък, не знам дали се тръгнаха или още са тук. Те, тръгнаха ли се, да.
преди известно време, когато нямаше още манга култура в България, въобще нямаше нито хората не знаеха какво е манга в България. Аз с това се занимавам от съвсем крехка детска възраст, защото веднъж случайно ми попадна една анимация, която с голямо удоволствие изгледах. Бил съм на 7 или 8 години и от тогава реших, че това е моята посока. И дълго време аз самия, докато обяснявах за това какво е манга, какво е японска анимация и всичко останало, ме гледаха като изкопаем. Нали? Бяха дори, спомня се, че са ме питали като кажа думата манга и те ми казват манго или какво е това. И това беше до студентските ми години в началото на 2000-те и там някъде там. Имах големи спорове с моите професори, с Ковелина, аз вече казах там. Въобще като цяло, до момента винаги съм по-скоро ощетен от това, с което се занимавам, нали, в социалния си живот, отколкото възнаграден по някакъв начин, но така или иначе виждам, че просто в момента се създават тези общества, нали, и наемат с доста страшна сила, така се засилват работите, което за мен е добре дошло, радвам се, че така се получи. Та по повод за Adventure на Кама и въобще манга обществата, много, преди много години, нали, когато аз самия набирах вече популярност и това общество започна да се сформира, се получи нещо като сблъсък между мен и тях, въпреки че аз с голяма радост чаках, нали, да се появи нещо подобно на българската сцена, да се появят вече фенове на манга и всичко останало. Но това, което ме блъсна най-грубо в лицето, беше отказа на хората да приемат, че манга може да се прави от чужденци. И беше едно такова, някаква, получи се някакси борба между хора, които би трябвало да са от един лагер. И мен това много ме отблъсна, затова и се дръпнах, нали, дълго време стоях в сянка. Но тогава имаше изказване от типа на мангата е само черно-бяла, прави се само от японци, нали, къв са ти тук българин, къв се правиш ти нататък. И на мен тогава ме се наложи да водя някакви битки по разни форуми и глупости и да се представя като възможно най-грубия шибаняк на света с своите титли там, нали, признания. И едно от нещата, нали, които просто показвах грубо на всички останали, че аз съм тогава, нали, на времето, когато говорих за време от 13-14 години, бях единствен чужденец, въобще някога слагам в каквато и да е класация с манга, комикси, японци и така нататък на един огромен фестивал на Japan Media Arts. И там бях нареден с заглавия като Full Metal Alchemist и разни други, бях единствен чужденец. Нали. Това е просто доста така охлади страстите. Но пък ми изкара името на някакъв натегач, такъв грубиян и какъв ли не е. Нещо, което до ден днешен съществува като мисля, нали, по отношение на мен, за хората, които просто не знаят. Та, няма какво да ви занимавам повече. Аз самия не мога и да говоря много дълго с този глас. Сам не мога да се слушам. Ако имате някакви въпроси, може да ги задавате вече към и към останалите. Да. Добре, само да кажа следното нещо. Имаме 5 минути, тъй като Георги Стоинов вече там чака, ще следващо нещо да започне. Така че 5 минути, моля ви за кратки въпроси, така че те да могат да отговорят. Заповядайте. Аз запитам, откъде си черпил идеи за... Да, за комикса, който... Който си издал... Добре, значи от този комикс мога да дам конкретно, тъй като просто всички неща са навързани, като цяло изкуството и не само изкуството, науката и всичко останало са навързани. И моята страст винаги са били видеоигрите, комиксите, книгите и всичко останало, просто тия неща, филмите и всички тези неща, нали, просто от всякъде съм взел по нещо, за да създам това, което в момента виждате. Основно като посока мога да кажа, нали, конкретно анимета и видеоигри, от които съм се надъхал много. Аниметата, основното което е Ninja Scroll, може би си го чувал, това е доста старо, но класика. А пък видеоигрите има една поредица, която се нарича Samurai Spirits или Samurai Shodown. Тя също е повлияла доста. Имам, нали, просто от различните филми, книги и неща, които съм чел, съм се виждал в различни посоки. Този комикс специално е на тези неща повлиян. Докато някои от другите произведения, които няма да показвам в момента, просто те са по съвсем други комикси, анимации, книги и всичко останало. Но фактът, че наистина никой от нас не може да измисли нещо самостоятелно, просто да му се пръкне някъде. Всеки от нас се вдъхновява от нещо. И много хора упрекват останалите автори, че този, нали, се надъхал от това или това. Това не е за упрек, но просто това е за похвала според мен. Просто да видиш как някой дава своя дан и своето признание към хора, от които се учил. Между другото съм се учил и от художниците в старата тега.
Това също много от тях са ми били като комири още докато бягате. Нищо, че нещата, които виждате в момента, нямат нищо общо с техните визи. Но просто и оттам съм научил доста и нали са съм 70 съм... Дори помня, че копираха никой не е на Евгения Йорданов на времето за един от комиксите, които излязаха много години по-късно, но никой няма да го свърши, просто за мен е било вдъхновение. Така че да, всичко, което съм четал, нали, като вдъхновение, било от неща, които съм видял, че го направя, абсорбирал съм и по някакъв начин съм ги интерпретирал и съм ги изложил като мое виждане. Може ли всички да кажете какво сте учили, къде сте учили и дали сте най-висшите неща, за да си имам никаква гама кръста? Да, като образование. Ще започна с едно микрофон нататък. Средното ми образование художник, опитваха се да направят архитект майка ми и баща ми, защото ми вървеше математиката, но аз реших, че искам занимава само с рисуване. Минах през средно образование, не беше художествена гимназия, завърших просто рисователна паралелка, в която добих така една сравнително добра основа. После кандидатствах в академията, откъдето ми свържиха три пъти, точно заради комиксите. И впоследствие влязох в един университет, който се казваше Славянски. Той обаче беше закъснението, в който влязох. И се наложи да завърша дистанционно Търновски университет със специалност илюстрация. Така че чак ме срам да обяснявам какво съм завършил и как съм направил. Като докато нали, спорих с моите професори, всичко стана отново заради комиксите, не ме изгониха, но ме посъветваха ме да не стъпвам повече в час. И аз направих от добра воля. В крайна сметка завърших с тройка илюстрация. Но така стоят нещата. Просто нито се притеснявам от това, не съжалявам. Просто. С комикси в България, ама мисля, много трудно да се занимава човек. И от всякъде на нож посреща. Затова просто кой както може да се спасява. И в общи ли съм самок, на комикси не ме учил никой, това е чувство моя инициатива. Аз също съм... Извинете, аз също съм завършил в СОУ художествена паралелка. Просто след това следвах анимационно кино в Нов български университет, където за добро или за лошо, основното нещо, което научих е, че не ставам за аниматор. Но пък е много добро познание да знаеш, че това просто не е нещо, в което да се блъскаш, намери си друга работа. Аз първоначално съм завършил дърво резба и дълго време даже се опитвах да сдобрявам по някакъв начин комиксите и дърво резбата като стилистика и като начин на подреждане. След това имах вече големия късмет да уча при Пройко Пройков анимация в неговия, в школата, която тогава се откри към надписи Киноцентър. И това беше просто преломен момент за мене. Прогледнах много неща там във връзка с 2D анимацията тогава. И комиксите бяха някакво странично занимание винаги в това отношение. Анимацията беше така, нещо, което ме вълнуваше и комиксите бяха, ги гледах като сториборд към бъдещи анимационни проекти. По-скоро така е. Сега вече виждам, че по-скоро комиксите са ми така в момента, как да кажа, по-важната, по-богатата медия. Откакто настъпи ерата на 3D анимацията, комиксите са ми по-интересни, определено. Добре, ще трябва да спрем до тук цели този панел. Нека благодарим на участниците. И 5 минути почивка преди Георги Господинов да разкаже и той. Вечната плаха.